И така, президентът Георги Първанов, лидерът на АБВ, ми е на гости тази сутрин. Вече и казах. Мисля, че срещата ни на Светло е проява на откритост и на порив към смела си от двете страни. Защото тези, които следят публичния дебат, знаят, че в ролята си на журналист съм отправила критики към господин Първанов по време на президентстването му. Справедливи или не, отправила съм ги. Той пък винаги ми е отказвал в отговор да разговаряме очи в очи. Справедливо или не, отказвал ми е. Сега моментът настъпи. Макар и предизборно, но както се казва, трябва да цени моментите. Каквото и да ги е предизвикало. Здравейте, господин Първанов. Добър ден. Аз съм от хората, както вече казах, които остро са ви атакували като държавна глава. Понякога за неща, които сега, може би на фона на общия разпад, изглеждат невинни. Например, че не обяснихте защо сте били на лов в Симитли, когато държавата беше в траур поради влаковата катастрофа. Не разговаряхте на такива теми, които изглеждаха дребни, но може би важни за изграждането на вашия публичен образ. Вижте, тогава споменатия случай прес-секретариатът излезе със съобщение, в което ресни, че не съм бил подобно събитие. Но въпреки всичко това продължи да се коментира, така както се говореше 2 години за някакъв архар, който съм бил стрелял някъде в чужбина и много други подобни неща, които времето опроверга, които се видят, че са несправедливи, неверни. Така че ние сме тук, надявам се, не да коментираме това, което времето е отрекло, което е заличило, а да говорим за това, което предстои на България. Да, но да говорим и за това, за тарзиса, за това, че човек може да признава свои грешки, да кажем. Ето, вие някакси косвено вие го направихте. Казахте, че сте отговаряли с мълчание. Може би е трябвало да влизате по-открито в дебати, за да може сега да ви е по-лесно в тази битка. Вижте, аз дебатирам с своите опоненти. Спомнете си моите дебати с министър Дянков. Дебати за бюджетния дефицит. Дебати за това да има пари за здравеопазването, образованието за бизнес. Спомнете си моите тежки дебати с Борисов, с Цветанов. Но аз не дебатирам с медиите. Това не е в мой стил. Аз на времето бях казал някъде, че Борисов мачка медиите, след което наистина имаше един парад на лоялността, в който всички ваши колеги заявиха, че такова нещо няма. Моята реакция, когато съм усещал, че има справедливо обвинение, атака срещу мен, е била по-скоро на самозатваряне. Вероятно тя е била ненавярната от политическа гледна точка, но от човек. Всеки си има, вие сте зодиак. Всеки си има човешки особености. Рака се спуска в подмолите и се затваря, когато чувства обида. Така, да кажем, има астрологично обяснение. Но дайте сега да отидем към думата катарзис. Към това един човек, който е бил на висок пост като вас, при това мандат, след това излиза от този пост. Преживява ли нещо като пречистване, нещо като преминаване в нов стадий на живота си и разбира, че му предстои нещо съвършено различно, извън властта? Не бих влязъл в темата за катарзиса. Ако си спомняте, това беше понятието, което Сергей Станишев използва, за да обоснове кандидатурата на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Че Пеевски, видите ли, бил преживял катарзис. Тоест, тази дума вече е натоварена с особено съдържание. Един държавник, който да е в това число и особено президентът, със сигурност е в казан, така образно казано. Тоест, той преживява всички тези тързания в рамките на своите мандати. Не виждам нещо, което се е случило с мен след излизането ми от властта, което да променя онова, което съм изпитвал, онова, което съм правил като политик и като държавник. Но решително справявате. Когато бяхте президент и изглеждахте наистина човек, който по-скоро се овладява, който предпочита да отговаря с мълчание, което някога може би е изглеждало високомерие. Или някои са атакували това мълчание като задкулисно нанасене на отмъщение или на удари. Но сега вие влязохте в един много открит дуел
което означава крайно смело решение за човек, който... Авантюристично, някой би казал. Или авантюристично, или безизходно от гледна точка на това да успеете да се реванширате в БСП като лидер. Нека да ви кажа, поред, защото вие зададахте много въпроси. Когато бях в президентството, аз бях длъжен да пазя авторитета на институцията. Затова беше много важно, дори понякога с цената на критики за сухост, за безличност, дори имаше такива оценки, аз да не позволя да падне сянка върху президентството. Казвам го и защото виждам, че сега с някои импровизирани изяви господин Плевнелиев допусна президентската институция да бъде обект на тежки критики. Някои справедливи, други не. Що се отнася до моята авантюристичност, използвам съзнателно тази дума, аз си вкарвам в употреба в случая, защото наистина е много по-лесно да си стоя, да си гледам на живота в добрия смисъл. Думата семейството, си гледам науката, защото там аз съм силен, вместо да се хвърля в нещо, което изглежда непредсказуемо. Но ако аз не го направя, кой го направи? Ние оставяме тогава управляващите, предишните и сегашните, да мачкат всеки разномислещ. Ние фактически създаваме една тенденция вече на разправа с инакомислещите. Има наистина уникални случаи, мога да ви кажа, чисто човешки, но случаи, които нанасят тежки положения върху общественото съзнание. Например? Ние сме го давали този пример. Едно от момичетата, които са в нашата листа. В момента, в който се ангажира с АБВ, баща й беше уволнен от държавна работа. И друг случай. Наистина ли? Наистина, това е. Става дума за случая с Нина Найденова, баща й господин Найденов, който беше служител в някаква агенция. Друг случай. Той е малко по-различен. Когато бяхме в Кърджали, към нас се приближи, контактува за кратко човек, който от общинската група на БСП, общински съветник. На другия ден той беше освободен от групата и беше изваден от всички комисии. Забележете с аргумента, че той контактува с партия опонент на БСП. Но кой беше предложен на него място? Представител на НП. Има такава партия в България. Това е партията на госпожа Капон. Значи АБВ са опонентите, НП, с които уж са борни за европейско първенство, те са партньор. Как получава това? Безпринципност. Безпринципна промяна на политики. Тук става дума за много тежък реваншизъм. Тук става дума за нещо, което аз откровено наричам лов на вещици. И тук е, може би, разликата с Борисов и ГЕРБ, които изметаха администрацията, които по-своему се опитаха да овладеят и бизнеса. Те го правиха за честа на партийния пагон. Те го правиха за да си уредат влияние и в администрацията, и в бизнеса. В случая с новото управление става дума за нещо, което емоционално и морално е много по-тежко. Наистина става дума за лов на вещици. Много интересно. Сега няма да ми се сърдите. Ако ви кажа, че съжалявам, че сте пазили толкова много авторитета на президентската институция и не сте защитавали себе си в персонален план, защото вие бяхте обвинен в тихо, колисно в същото нещо. В лов на вещици. Имам предвид уволнението на Иво Инджев, от което той направи цяла сага от BTV сам. И ви посвети книга. Президент на ръба. Спомняте ли си това? Прочетохте ли тази книга? Че сте отмъщавали на свои опоненти тихо зад колисието на президентската институция. Не знам, господин Първан, питам ви, изгласявам това. Питате, вие сте журналист. Вие може да кажете, това възможно ли? И защо ми е да го правя, в крайна сметка? Аз го казах и тогава. Господина, когато споменавате, един безобиден журналист на фона на онези тежки думи, които аз съм чул по своя адрес. Много по-тежки. И я знаете. Защото и вие сте ли част от тази атака срещу мен? Справедлива. Мислите ли, че е била напълно несправедлива?
Аз съм готов, говоря, но не сега, за да не си губим времето, защото сме в една реална политическа кампания, която е особено важна за България. Готов съм да се връщам отново и отново към тези теми. Това показва характер. Възраженията срещу вас, вашата формация, че всъщност вие сте били част от това продължително и ужасящо стъпво на прехода и че сега е трудно да се самопредложите като алтернатива. Вашето възражение? Аз заставам с името, лицето си и твърдя авторитета си. Аз, Ивайло Калфин, генерал Михов, това сме ние от АБВ. Познати ли сме? Да. До нас или срещу нас по-скоро застават Борисов и Цветанов. От третата страна застава Станишев, с когото си избере. Нека хората да преценят кой с какво е заслужил или кой с какво е навредил на България, на българското. Кой по-държавник би могъл да бъде по-полезен сега в новите условия, защото всяка оценка е въпрос на сравнение, госпожо Колезич. Хората да преценяват наистина личностните качества на всеки един от нас, да преценяват идеите, да преценяват политиките, които ние предлагаме. Защото твърдя, че в много отношения ние сме различни и то не от сега, от днес. Това, което предлагат другите, ние сме го правили. Колко критики аз съм отнесла за големия шлем, в частност за Южен поток. Нали така? Много. Много критики. Освен това, самата Светлана Шренкова уж, че ви нарече, не знам дали е истина, защото говорим за хакнат имейл, нали? За лицето, че ви е направила лицето на Русия в България. Ние не по-добре да водим сериозен разговор. Сега да коментирам някакъв хакнат имейл. Вие, журналистите, ми брояхте срещите с господин Путин. 10, 11. Преди това бяха срещи не показни, не протоколни. Ние с президента Путин сме решили много от проблемите на двустранните отношения, от проблемите на България. Освен големия член, който носи десетки хиляди работни места, който носи милиарди инвестиции. И то във време, в което ние борим стотинките, трябва да се каже. Ще дам един пример. Начинът, по който ние решихме въпроса с руския дълг към България. Припомнете си, че седнахме на масата с президента Путин и точно за 10 минути Русия върна дълга на България от 55 милиона долара до стотинки или до копейки. Какво дадохме срещу това? Нищо не сме дали. Нека да ви кажа. Нека да продължа като сравнение, защото сравнението е важно. Борисов отиде в Сирия, за да върне сирийския дълг към България. От 54 милиона договори 17 милиона. Виждате ли разликата? Но на какво се дължи това? Това се дължи... Как убедихте Путин? Това се дължи на доверието, на коректността в партнирането. Аз съм човека, който отиде в Москва и каза, ако трябва да се съдите на някого за американските бази в България, сърдете се на мен. И аз бях човека, който отиде в Вашингтон и каза, ако ще се сърдите на някого за Белене, за Южен поток, за руските енергийни проекти, аз съм човек. Нямаше възражение и в едната, и в другата столица. Тоест, може да се проявява характер във външната политика, какъвто сега няма. Уви, това, което виждаме в случая с Крим, Русия, Украйна, изток-запад и мястото на България. Еволюция. Вие сте проявили еволюция. Може би това е проява на характер. В смисъл, че когато е налагал позицията на БСП, вие сте подкрепили Милошевич. След това можете да говорите за американски бази, за НАТО, за Русия, за Европа. Въпросът е в това как българският интерес да бъде защитен така, че за полезни проекти да не прозира корупция. Например, конспирацията Южен поток. Така направо нарекла от реформаторския вък Южен поток проект. Ще ви посочите много неща. Но дори когато съм бил против войната в Югославия, аз съм бил против всички войни, които са водили Ирак и югославската, аз съм отстоял българския интерес. Що се отнася до Южен поток, ние сме подписали онова, което е важно за България. И не е само България. Австрия тези дни подписа. Италия, още 5 страни от Евросъюза има по това трасе. Та нима всичките те са част от някаква
корупционна сделка. Не. Това е проект необходим на Европа. И аз се питам, когато Европарламента гласува против Южен поток и се обръща с неловко мълчание, обръща гръб на Северен поток, защо не санкционираме Русия именно чрез спиране на доставките по Северен поток? Спиране на доставки за Германия или Холандия. С двоен стандарт. Брюксел има двоен стандарт, но то е защото българската дипломация, отново ще кажа, не проявява характер. Защото беше време, когато ние можехме да защитим своя интерес. И въпреки това, отново ще кажа един пример, който е показател. За 6 месеца в България бяха и Путин, и Буш, и Саркози, и Кьолер, германския президент, и испанския монарх. Когато вие бяхте президент. Да, това е 2007 година, втората половина. Тоест едно високо уважение към България, реализирано чрез конкретни проекти. Тоест тогава нашата дипломация беше икономизирана. Тогава имаше голям инвестиционен интерес. Това рефлектира върху намаляване на безработицата. Това даде своето отражение върху социалната политика, която провеждаше Тройната коалиция, която аз оценявам позитивно. Но сега е криза. Сега е много сериозна криза по отношение на Украйна. Вие изразихте критика към правителството на Орешарски, че не изразява открито позицията си по тази криза. Какво обаче направи, какво бихте направили вие, Ивайло Калфин, в тази ситуация? Аз критикувам българския парламент преди всичко, че няма изработена позиция. Така както нямат и други страни, други имат. Чехия и Унгария, които помнят интервенция 56-68 година, с парламентарни позиции затвориха въпроса още първи ден. Ние твърдим нещо подобно. Ние го казахме дори, може би, преди споменатите две страни. Ние от АБВ. Ние твърдим, че България трябва да каже не на санкциите. Защото от тези санкции страдат българите. Българския бизнес, българския туризъм. Кога го каза? Онзи ден. Или снощи. Вчера. Но минаха 2 седмици, в които българската позиция беше не просто неясна. 2 седмици, които се останаха под сянката на приятели от консултативния съвет документ, позиция, становище, в което България беше наредена сред най-големите ястреби на Европа. Добре. Не ни трябва, за да кажа принципно какво е нужно. България трябва да извоюва правото си на специфична позиция, когато говори за отношенията с Русия. Така както една Финландия го има. Защо те да си го позволят, а ние да не го правим? Да, наистина. Това е интересно. Специфична позиция. Каква тя трябва да бъде? И защо се забавиха с каквато и да било позиция вашите бивши, за съжаление ваши, трябва да кажа, партийци, само че едни реклами, космополитни и общо позиционирани, след това продължават. Задайте дъх, заслужава си Аеросмит, Траст, секс и класически рок-н-рол. Връщай се веднага след рекламите по Нова. Продължаваме разговора с президента Георги Първанов, който е лидер на АБВ и се бори да спечелят евродепутатски места на предстоящите избори. Говорихте за това, че вие имате характер, че вашите кандидати имат характер покрай вас, че може да се изработи специфична българска позиция, като да не ни поставя на колене нито пред Запада, нито пред Русия. С едно изречение ми кажете, как да изглежда тази специфична българска позиция? Хем да не сме зависими, хем да се възползваме от възможностите, които ни предоставят. С едно изречение това